Така. И сега ще заповодим с един асансьор. Сега ще стъкнем си баба майка. Владя, дали си готова? Айде да справите! Бате, да поводим. Водим за асансьори. Сега да не посетим с асансьора. Не да тръгнем. Ето, сега е да дава, това стара. Не знам, аз тръгнам. Как то се прави? Това е така да. Видим на днеска ли? Баба майка. Брате, ай нагоре. Ай на другия пък. Те са натъпкали. Матка е, че е на 70 години, бе. Матка вика. Какво правим сега? Чакаме другия съм сега. Ево, гледайте къде скача. Той сега. Ето другия ще попанем. О, то горе на асансьора има площадка. Една площадката така. Има стара. Още, качваме ли фактура да се повода? Ме пиша. Нали се ме укеперат? Иди това, бе. Тук ли сте качвам? Те тя са натиска да се качвам. Колко човека му да се качвам? 1520 грама. О, айде, ние си по 100 кила. Айде. Колко са натъпяха, бе? Кой ще натисне бутона? Един пожелание да ви казвам аз. Айде. Той не мога да тръгне с нас. Той го престани го. Страх, ама. Страх. Как ме стига? Що се едно там пъкно, Айде да ти... Да, елко това. Страх. Дай като това нищо остави ли? Айде, наводихме се. Край.